И здравейте на всички, аз съм Dark и това е томбо за Endergap PvP и сега извинявам се в този епизод, че ми лава, само че рендвам ключ на Sirius Sam 2 и ето я чакайте и така, ето е томбата. Каска, диамантен сет, каска Unbreaking 3, Respiration 3, Protection 3, нагръдник Protection 4, Unbreaking 3, гащи Protection 4, Unbreaking 3, бутушки Protection 4, Feather Falling 4, един меч Sharpness 4, Knockback 2, една брадва Unbreaking 1, Fortune 1, Sharpness 1, Efficiency 3, 10 Golden Apples и една легендарка и 16 Ender Pearl. И начин да записвате, абонирайте за мен, харесвате клипа и пишете запис ника в сървъра. И това беше. Такова, надявам се да се записвате и довиждане.